Продава се магазин с чиста площ от 156 квадрата, разположен на Опалченска. От 20 години работи като магазин за осветителни тела, а е прекрасен и за офис заради голямото си лице към улицата. Постоянният поток от хора, близостта до банки, магазини и много други обекти гарантира нови клиенти за вашия бизнес. Всички тези колони, които виждате, са допълнително поставени и могат да бъдат премахнати според нуждите на човекът, който ще закупи помещението. Лицето на магазина е цели 9 метра и, както вече споменах, се разпростира на 2 етажа. Нека да идем сега и към втория етаж. По-голямата част от площта е разположена на втория етаж, затова е идеално да се използва както като офис, така и като складово помещение. Са разделени от гипсокартон и това може да стане едно голямо open space пространство. Отново според нуждите. Малък кухненски бокс, както и санитарен възел. Чудесен инвестиционен имот, който може да бъде използван както за вашия бизнес, така и за инвестиция. Магазин, офис, вие избирате. Обадете се сега за повече информация или за оглед. Има и няколко помещения, които ще видите на живо и не сме ги включили във видеото.